Здравейте хора, аз съм Идзиро и днес ще кажа и една тъжна новина и една добра новина. Тъжната новина е, че съм хакнат от Steam, не от Steam, ами от някой от Steam и не мога да играя на CSGO, но имам силата на позитивното мислене и мога да си дам акаунта на Майнкрафт. Но сега ще направя кандидатура за браточките. Ще има по-чести клипове на Майнкрафт, да знаете. Не са, нали, заради CSGO се бях малко заребил и не може да спирам да играя. Намерих там много приятели в нея, ама сега не говорим за това. Сега правим кандидатура за браточките. И ще я правя по време на клип, понеже не искам да стане някоя беля. Да си помисля, че съм теглил маповете, да не мисля, че съм теглил къщи на някакви такива. Добре. Къщичката ще бъде модерна. Може да направя и сърмодно. На две, ще има две врати. Аз не съм измислил, не много чупвам, а и правя както ми хрумне. Аз правя къщичките обикновено с няколко опори отстрани. От такова дърво. И обикновено слагам сега ако не схванете кое е това знаме, няма да кажа, че сте българи. Трябва да намалим. Не, няма да бъде явно такова. И ако ме включите в браточките и съм много щастлив, ще идвам всеки ден. Така. Не знам каква е възрастта за такова. Не знам каква е възрастта, границата на възрастта. Аз ако си направя сервер, няма да има граница за години, а ще е такова. Ще ви гледам как строят, не на колко години са. Там изчезна лайф. What? Так. Може би трябва малко да намаля телевизора, понеже правя много важна инструкция. Не инструкция, едно. И без това не гледам това филмче. Така. Криворог, суполог. Малко преминя границата. Ще направим такива дърви, защото мисля, че са хубави. Не. Това е врата за мазей. Това е обикновена врата. Да, ще взема обикновена врата, дъбова. Така също е хубава тази дъбова врата. Сложим... Може да сложим и автоматични неща в тази къща. Разбира се, няма пропусти. Ще сложа и паник бутон. Жълзо. Не знам какво ще правите, какви неща ще правите в браточките. Ама ако имам TNT, сами хрумна това,
може да си правите паник бутон. Аз един път направих една къща, като малък там някъде 5-6 годишен. Направих една къща с паник бутон. Обаче не бяха направил системата правилно. Исках да направя бутало, което да бута вратите насам натам, така че да се настройват. И не знаех какво е това TNT, така че го сложих в системата. Аз малко разбирах с тия системи. Не знаех какво е това TNT, да го взех и го сложих. И като дръпнах ръчката, вратите се разместиха, ама TNT-то гръбна. И не разказваме, ще ги има просто. Така ми дойде да го кажа. Няма да тествам паник бутон. Между другото, паник бутона с TNT-то е най-важен. Защото, нали, като натиснеш TNT бутона и като полицията чуе гърма, тя веднага ще дойде, нали разбирате. Иначе ако се обадиш, ще дойде след един-два часа. Аз пък една-две. Тя търся стълби. Ще се върна, когато довърши къщата, защото много време отнема. Така хора, ако следявате часовниците, са много повече от последно, както снимах. Това е моята кандидатура. Да. Колаги синя, сега ще ви кажа защо. Защото гледам на Вената стрима. Вена може и да ти го изпрати след малко. 24 часа стрим, хора. Идвайте, пийте води, взимайте ябълки. Хубаво фейм правя, хубаво фейм. И да. Това беше от този стрим. Аз ползвам стрим. Така ви надявам се да ни харесаш. Как го прави Кикалчо? Разбира се, Кикалчо трябва да е по-важно, защото е направил сървъра. Това е. Така. Добре. И чао! Ябълка ми е застанала. Бъбъ. Направих се. Вау. Добре, чао.